31 юли 2010 година Ловеч, шампионът Литекс е домакин на Миньор. При резултата 2-0 за домакините тече 3-минутното добавено време на матча, когато централният защитник на перничани Даниел Златков тръгва напред към вратата на ловчани. Ситуацията с другия централен нападател на Мила Перник. Тарас Николов, сега Христо Господинов шут и това е гол. 2-1. Съвсем в края на този двубой Миньор стига до първия си гол. Да видим пък дали има... След центрирането на Васил Бушиков, точно Даниел Златков извежда перфектно с глава Христо Господинов на голова позиция и 31 годишният халф не пропуска да се разпише от малък ъгъл. Последният гол в матча Литекс Миньор в един от екшен епизодите на българската футболна есен.